шахерите ви? Без ръце можете ли нещо да направите? Кой ще ви отговори? Направо топка съм, топка, русалка, гледайте. Русалка, мама, русалка! Има мъже на чеки и спят. Докато тази жена стои тук, майко. Стои и чака късмета си да дойде. Парфюм няма да слагам, защото след малко пак ще замириша. Няма смисъл парфюм да сложа, нямам мъж, нямам никой. Нека да мириша на краставици на банани. Какво да правя? Ай, много чиста са препък, путката ми мириши. Бръкнах в путката си преди малко. Какво да правя? Ела да ми колиш путката, ела. Ела. Баклава и лукум. Става, секси бул, антибул. Ха-ха! Специални поздрави за твоите ножови. Аз без нощата глътнала. Ей, Минч. Минч! Това ще го дай на майка ти да сучи там. Да сучи. Мама. Мама. Но, папа. Мама. Уй. Дай на мама. Па който не си пуска челина, дано автоматична количка да си купи вместо кола. Там няма бензин, няма нафта, няма книжка. Палиш и пътуваш, мамо. Няма нужда да сте учили или нещо да сте правили. А гледайте ми путката отдолу сега.